Поводът за направата на този клип е ясен. Само си търсих причина. Ето я и нея. Здрасти, брат! По доклад на Transparency International, България остава най-корумпираната в Европейския съюз. На 78-о място сме от 180 държави в компанията на... Буркина Фасо и Бенин. Спрямо 2020 падаме с още две места. Така, моята проста логика на един лаик е, че корупцията става все по-голяма, очевадно, от проблеми с правосъдието. Защото за да имаме по-малко корупция, трябва да има осъдени за корупция. А за да има осъдени за корупция, трябва да имаме какво? Обвинения за корупция. И обратното, когато обвинения не се повдигат или се повдигат умишлено несъстоятелни такива, няма как да има осъдени лоши чичковци. Този път всички пътища не водят към Рим. Водят към прокуратурата на Република България. Водят към главния герой на днешния клип. Иван Стоименов Гешев. Иван Гешев е роден на 19 декември 70-та година в село Мирково, Софийска област. Средно образование – техникум по електротехника София. Висше образование – факултет национална полиция в Академията на МВР. След завършването работи като инспектор, помощник следовател, следовател, за да може през 2006-та да стане прокурор, разбирай, обвинител в Софийската районна прокуратура. Виждаме, че господин Гешев плавно и последователно се качва по стълбата на властта. Дали обаче той е чел приказка за стълбата на Христо Смирненски е съвсем отделна тема. Тя не се отнася за него. 13 юли 2016 Гешев оглавява специализираната прокуратура. В деня на изслушването на кандидатите, другият кандидат се отказва. По лични причини. Гешев беше единствен кандидат за поста. В последния момент конкурентът му се отказа по лични причини. По лични причини. Seems legit. Звучи достоверно. От юли 2018 до декември 2019 е заместник главен прокурор, като юли 2019 лично е предложен от главния прокурор Сотир Цацаров за наследник на неговия пост. Светвам важна лампа, сега слушайте внимателно. България е парламентарна република с ясно изразено разделение на трите власти – законодателна, изпълнителна и съдебна. Тоест, те трябва да могат взаимно да се контролират, но и трябва да са разделени. Нашият герой обаче не е напълно в унисон с подобна основна точка в Конституцията. Ето какво казва в интервю за БНТ дни след като е предложен за пост. Не споделям виждането на, да ги наречем, десните екстремисти, че законодателната, изпълнителната и съдебната власт трябва да са разделени. Тези думи отприщват протести и са само една от причините господин Гешев, откакто каза той сам за себе си, най-обикновен български гражданин. Аз съм един средностатистически български гражданин. Лека по лека да се превърне в един от най-мразените хора в държавата. Вижте как беше избран той, но преди това... Биографичните клипове за господин Гешев едва ли ми носят постъпления, но положително партньорствата в канала ми го правят и затова той може да съществува. Моите приятели от Surfshark VPN имат да ви напомнят няколко неща. Първо, че ако минете в техния отбор, ще ви пазят от хакерски атаки с промяна на вашия IP адрес. Пускайки Surfshark VPN, вие просто ще бъдете непроследими и ще ви е мир на главата. Второ, функцията Surfshark Alert, благодарение на която ще получавате винаги известие, ако ваша персонална информация е изтекла. Личен съвет. Имайте благоразумието да не се логвате където ви падне в нета, за да не става лошо. Трето, с тези пичове може да пестиш пари, докато си купуваш самолетни билети. Трябва само да пуснеш VPN-а преди покупка и да избегнеш така популярната и неприятна ценова дискриминация. Четири, можеш да гледаш доста повече филми и сериали в платени платформи като Netflix по простата причина, че Surfshark ти отваря базата данни, предназначени за всяка отделна страна. Кефти в Бразилия, кефти в Северна Македония. Един профил, неограничен брой устройства, €86 при 2-годишен договор. С промокод ЧЕФО, разбира се, 3 безплатни месеца отгоре, още 10 лева в джоба. Линк в описанието на клипа. Мерси. Четвърти октомври 2019 е датата, на която нашето момче е окончателно предложено за главен прокурор. И каква изненада!
отново без други кандидати. Президентът Раде връща веднъж предложението под предлог, че мачът е свирен, така или иначе с липса на други хора за поста. Това реално просто забавя с месец процеса и на 26 ноември 2019 неизбежното се случва. А да ни е било честито! Неколкократно се провеждат протести срещу назначението на господин Гешев, аз самият също съм ходил, ама едва ли шепа не храни майковци, като нас биха спряли правдата да ликува. Виж, ако сме били 30 000, ще да е било друго. Ама не сме били. Защо не сме били? Защото за нас не е важно кой би трябвало да вкарва крадливи политици за трешетките. Това е един прозаичен и твърде ежедневен въпрос. За сметка на това, контрапротестите в защита на господин Гешев бяха многохилядни и само с будни и просперитетни лица. Защитниците на Гешев бяха отделени в другия край на улицата от полиция. Повечето от тях предпочетоха да скрият лицата си и не пожелаха да обяснят присъствието си. Защо сте тук днес? Много симпатични момчета. Видях 2-3 много убедителни в посланията си тила. За своите 2 години и малко начало на прокуратурата, господин Гешев е призован да депозира оставката си от граждани, политици, държавни глави, лидери, прости чиновници, прости влогъри, авджии, хора с скафандри, горски нимфи и великденски зайци. Всичко живо на тази планета с мозъчен капацитет повече от едно IQ е искало оставката на господин Гешев поне веднъж в живота си. И знаем, че част от хората с костюми притежават наглост, но това, което демонстрира господин Гешев, е отношение от ново измерение. Това е стоицизъм най-висша форма, на който първите стоици Марк Аврелий и Сенека биха завидели. Никой не е видял оставка. Видяхме обаче страх и популизъм. Откакто е главен прокурор, господин Гешев сложи един драматичен каскет и реши да се прави на някаква бета-версия на алфите от Peaky Blinders. Един алфа главен прокурор щеше да обиколи всички телевизии и да направи питащите журналисти криви и сами да си говорят. Ако искате, проверете, откакто е главен прокурор, той няма нито едно интервю при Неми Сирка. Много бих искал да отиде при Цънцарова, Бенатова или даже Сашо Диков. Господин Гешев обаче е бета. Той играе само уредени мачове, които могат да ти докарат само някой с конфузен кринч. Господин Иван Гешев вече пое поста на главен прокурор. Благодарим за поканата. И аз благодаря. Честито. Благодаря. На добър час. Дай Боже да се в интерес. Когато беше привикван от Народното събрание за обяснения, той казваше, че това е нарушение на принципа за разделение на властите. Но да не забравяме 2 години по-рано. Не споделям виждането на, да ги наречем, десните екстремисти, че законодателната, изпълнителната и съдебната власт трябва да са разделени. Бета. Много бета. Вместо да удря корумпирани политици и така да спре свличането на България в класациите по корупция и свобода на словото, господин Гешев предпочете да упражнява клет популизъм на гърба на окаяни или пострадали хора. Да ядите. Ето ви като се моето село да ядиш. Съболезнования, а? Кулминацията на народните му дела беше, когато изпи едно кафе в Пловдив с продавача на чорапи Митко, който беше пребит от някакъв виден радетел на българщината. Всъщност е прекрасно, че проявява ангажираност, но предполагам със същото внимание можеше да се отнесе и към 4 липсващи милиарда от КТБ. До ден днешен с неизвестен извършител и никой осъден. Бета! За всичко, което споменах, твърдя най-отговорно, господин Гешев е бета. Слагайте ми белезниците, влизам в ареста за 24-ка за клевета. Ебета! Действията и бездействията на обвинител номер 1 на държавата. Действията няма две мнения. Ако поиска, прокуратурата може да е активна, че и питаш. Редица български бизнесмени позагазиха, откакто Гешев е главен прокурор. Арабаджиеви, Баневи, за Васил Бошков да не говорим. На пръв поглед ловим лошите. Само едно име никога не се споменава. Никога не се допуска. Никога прокуратурата не се е заинтересувала от него. Гешев работи от юли 2014 до май 2016 само по делото за фалита на КТБ. Материалите по делото са общо 100 000 страници, където, забележете, едно име не се споменава никъде. Аз също няма да споменавам това име, защото няма човек, който да гледа този клип
и да не се досеща сам за него. Ако някой има съмнение, моля да напише в коментар предположението си. Господин Гешев умело успяваше да разчиства пътя на онзи, който не бива да се назовава, или ти знаеш кой. Не искам да отварям и сагата с 8-те джуджета, където благодарение на антикорупционен фонд се видя от първо лице как прокуратурата действа. Ако не сте гледали, просто напишете 8-те джуджета в YouTube. Мисля, че това ще ви послужи повече от някое предизвикателство. А хич не искам да засягам темата и за кюлчетата, шкафчетата, къщите в Барса и прочие и прочие. Избирателното правосъдие не е правосъдие, приятели. Ще завърша така. Към днешна дата господин Гешев практически наистина е недосегаем и може да прави каквото си иска. Да пази гърба на когото си поиска. Да повдига обвинения на когото си поиска. И не, не е вярно, че не можем да направим нищо. Можем да сме информирани, защото не Гешев ще ни затрие, а апатията и невежеството. Затова споделете този клип на някой не толкова запознат приятел. И да, прогресът на България минава през съдебна реформа и през прокуратура, подлежаща на контрол. Стискам палци да има нужните законни лостове за това и най-важното – да има смелост и воля. Убеден съм, че господин Гешев отдавна е абониран за канала Чефо, но на това видео несъмнено ще е цъкнал дислайк бутона. Вие пък цъкнете един палец нагоре, за да може видеото да влезе в трендинг и гордо да се нареди до настоящите актуални кючеци. А ако това видеосъдържание ви харесва, можете да осигурите независимост на канала с абонамент в Patreon. Това е финансов мотиватор, аз да продължа да го създавам, като в същото време не фалирам. Благодаря. И не на последно място, разбира се, хаштаг оставка. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!